Добро утро, отново, дами и господа. Вие сте Стиви 7, аз съм Емил Кошлуков. Благодаря ви, че ни гледате. Тук вече е Росен Бъчваров, говорител на НАП. Нека преди да започнем разговора, да представим нашите зрители на видео, което редакторите подготвиха, за да знаем за какво говорим. Нека да го видим. При акция хеликоптер бяха открити десетки имения, които изобщо не фигурираха в картите и за тях не се плащаха данъци. Заради липсата на Акт 16, къщите не са се водили официална собственост и техните притежатели не били длъжни да доказват произхода на парите, с които са построили луксозните имоти. След акцията на кадастралната карта на страната са се появили над 10 000 имота, а пред общините се извиха опашки от желаещи да ги регистрират. Акцията Зари в София имаше за цел да установи собствениците на коли и имоти на стойност над 500 000 лева и дали те са декларирали, че имат пари, за да си ги позволят. Разликата между доходите и разходите на набелязаните от държавното обвинение била от 1 до 6 милиона лева. Сега тези, които са се опитали да укрият богатството си, ще бъдат подложени на нови проверки, за да се установи има ли извършени данъчни и финансови престъпления. След приключването им ще се реши дали да бъде поискан постоянен запор на собствеността, за която проверяваните не могат да докажат произход на средствата. На следващ етап в акцията ще се включи и комисията Коларов. Тя ще реши на които зари да бъде поискана конфискация на имуществото. Според ръководството на НАП, резултатът от проверката на Pop и Folk изпълнителите като цяло е бил добър. Само за 3 месеца всички изпълнители са надминали 50 000 лева оборот и са се регистрирали по ДДС. Само трима от най-известните певци са платили над 1 милион лева данъци. Това беше материала. Искам да ви питам за тази прословата акция хеликоптер. Над 10 000 имота изведнъж изскочиха като гъби след дъжд. Да, така е. Всъщност общия фискален ефект от тази акция надхвърли 20 милиона лева само за София. Какво се изразява? Те ги регистрираха и платиха данъците върху имотите. Първо се появиха имоти, които не съществуваха в общината. Нещо повсеместно в последните 20 години. Построен имоти не въведен в експлоатация. Тоест вече общината с местните данъци и такси увеличава приходите върху този имот. От втора гледна точка те бяха регистрирани като фирмени имоти, а всъщност се използват за жилищни цели на техните собственици. И дори... Само да поясна, защото не разбирам толкова това законодателство. Когато е фирмен, се отчита като разход. Отчита се като разход, разхода за ток, електроенергия, прислуга, храната на кучето, ако щете. Всичко това си го счетоводявали. Което значи, че на годишна база тези разходи се отчитат като разход и се намаляват фирмените печалби. Това беше втората последица. Имотите спряха да са фирмени по-голяма част от тях и станаха собственост на физически лица. И третата важна компонента беше ДДС, защото за ползването на тези и за построяването на тези имоти е ползван данъчен кредит. В голяма част от случаите той беше върнат. Втората част обаче от въпроса ми е тези хора, след като са ги прехвърли имотите на себе си, на физически лица, регистрирани са, тези имоти имат някаква данъчна оценка и стойност. Те са милиони, нали така? Така е, да. Ще ги проверяват ли за произход? Yeah. Подозирам, че много от тези хора се водят бедняци и с нулева печалба. Това беше първоначалната конструкция. Ние започнахме оценка на скъпоструващо имущество през по-миналата година и цялата минала година посветихме на физически лица и фирми, собственици на луксозни имоти и имущество. Започвайки с Бентли, скъпоструващи автомобили, яхти, имоти на стойност над 500 000 лева. Включително така луксозните квартали на София и на по-големите градове. А какво стана с онези почащени язовирите в това митническо село? Хеликоптера летя на цяла България. Да, така. Там какво се случва? Там се случва абсолютно същото. Появяват се като че ли от нищото строежи и правят ревизии на физически лица и това води до съответния фискален ефект. Веднъж данъци, корпоративни ДДС и така нататък, втори път местни данъци. И сумарно колко прибра тази година хазната, държавата от вашата проверка? Какъв е приходът от тази дейност? От хеликоптерната проверка общата оценка е около 20 милиона лева, което представлява средно... Платени, което представлява средно около 170 000 средни пенсии. А общо от акциите, които така добиха популярност, луксозни имоти, яхти, бентли, футболисти, хеликоптера, а оценката ни е за около 45-47 милиона преки постъпления. Имаше съпротива, известни певци излязаха с коментари и статии срещу дейността на НАП. Как сега приемат тези проверки и желанието ви да вкарате ред в тази област? Вижте, оказа се, че в последните 20 години плащането на данъци е станало съвсем национален спорт. Неплащането на данъци е станало национален спорт.
Няма почти никакъв морал, никаква етика в декларирането и плащане на данъци от физически лица. Нашето виждане беше, че певците, като хора, които дават примери, които демонстрират един луксозен стандарт, трябва да имат едно по-добро данъчно поведение. Да, оказа се, че те са артистични души, че счетоводството им е чуждо, но в края на краищата, след една 4-5 месечна кампания, се оказа, че те могат и да водят счетоводство, могат да се регистрират по ДДС и да плащат. Имате ли някакви цифри? Колко горе-долу се регистрираха и какъв е обема на данъците, които платиха? Да, имам подробна информация, с две думи казано. Повечето от певците имаха така един смешен доход от по няколко хиляди лева годишно, официално деклариран. А след като започнахме проверките, още на втория месец всички се регистрираха по ДДС, сиреч оборот от над 50 хиляди лева. И техните хонорари, техните годишни доходи много бързо станаха 6 цифрени. А за пример ще кажа, че трима от най-известните и най-популярните певци в България имат над милион данъчни задължения. Които изплащат. Които са платени в значителната си част. Признават и изплащат вече. Да, така е. Това звучи добре, това звучи оптимистично. Искам да ви питам се за една новина от тази седмица. Казахте, че всеки може да получи персонален код за достъп до услугите на НАП. Обяснете ми какво е това. С какво това помага на хората, на данъкоплатците? Така, електронното правителство в България е по-скоро се съотнася с НАП. НАП е организацията, която има над 60 милиона електронни документа, обменени по интернет с нейните клиенти. И това всъщност е алтернатива на електронния подпис. Електронния подпис струва пари. Так. Голяма част от гражданите не са готови да инвестират 60 лева в електронен подпис, за да контактуват с НАП веднъж годишно. А по този повод направихме персонален код. Той позволява вие или всеки друг да се идентифицира пред агенцията, да използва чрез интернет или кол-центъра всички наши електронни услуги. Да види данъчната си сметка, да види осигурителните вноски, да види дали работодателя... Как гарантирате дискретността и поверителността на данните, ако някой друг вземе този мой номер? Той се издава персонално, изисква се винаги да дойдете в офис на НАП. Това е известно неудобство, но именно по съображение за сигурност. Ние искаме да се уверим, че даваме пина точно на вас. Естествено, вие поемате ангажимент да го съхранявате. Имаме един въпрос в Фейсбук. Винаги пускаме зрителите, които задават въпроси по Фейсбук. Гергана Батинкова казва, а кога ще успеете лекарите и заболекарите, които часто практикуват, да ги накарате да плащат данъци? Две изречения. Данъчният контрол на НАП е базиран на анализа на риск. Ние разполагаме с около 3000 души контролен апарат. Не искаме повече. Достатъчни са. Въпросът обаче е къде се насочва този контрол. И за да не е той хаотичен и случайен, се извършва анализ на риска. Оценяваме на макро ниво каква е данъчната разлика, какво трябва да се декларира. И там, където е значимо. И там, където трябва, се насочва. Каквато е практика на всяка държава, предполагам. Едва ли някой се занимава с най-дребните неща. Повечето места в Европа е именно така. Не казвам, че стоматолозите или лекарското съсловие са малък данъчен риск. Напротив, 2013 година именно този риск се оценява и ще бъде третиран. Добре. Колко имоти, покрай тези неплатени данъци и тези акции, запорирахте ли, НАП наложи ли запори върху имоти, луксозни автомобили и яхти на такива хора, които са плащали? Да, има хиляди наложени запори. Сега чисто стратегически нашия интерес, интереса на държавата не е да продаде вашия имот или вашето имущество. А да си платите данък. Ако изпитвате временни финансови затруднения, закона все пак предвижда възможност да плащате на части, да дадете нещо като обезпечение. Тоест, интереса на фиска не е на всяка цена да ви обезглави и да ви продаде имуществото или още по-малко да фалира фирмата, която до година няма да плаща. Така че да, има десетки хиляди наложени запори на заплати, на банкови сметки, на недвижими имоти, на автомобили. Звучи много положително това, всичко, което казвате. Тази година, спрямо миналата, колко повече сте събрали с тези акции? Какви са приходите на НАП спрямо 2010? 2010 и 2011 на макро ниво бяха почти идентични. И по отношение на безработица, по отношение на макроекономически параметри. Постигнахме около 700 милиона лева повече спрямо 2010 година. 2011 събрали 700 милиона повече. Добре, а спрямо заложено, това, което разписа Дянков в бюджета, какво сте изпълнили? Спрямо заложеното около 270 милиона по-малко, което представлява именно разликата на неточно, непрецизно планираните осигурителни вноски. Оттам се появи. Които бяха компенсирани така или иначе с едно по-добро събиране на ДДС от агенция Миграция. Но в абсолютна стойност агенцията събира все повече и повече приходи. Да, и за 2013 се очаква да съберем около 450 милиона повече и от изпълнението на 2011.
Тази седмица Красимир Стефанов, вашия началник, изненада гражданите с още един нов налог. Казахте, че събирате пари от тези, които печелят от телевизионни игри, от томболи. Да, това всъщност не е нещо ново. Тук имаше една законодателна еволюция. Доскоро наградите от телевизионните игри се облагаха при източника, т.е. преди да платите вие като телевизия наградата на човека, му удържате и внасяте данък. Този данък е ли достатъчен? Защо още трябва? Това вече не е така и законодателя реши да го промени по простата причина, че ако спечелите автомобил, трудно бихте могли да отрежете една десета част от него в полза на фиска. И в момента режима е такъв, че тези награди се декларират в данъчната декларация на човека, който ги спечели. Всъщност, закона изисква да се декларират, но те не се декларират. Стана ясно, около 7000 души не са обявили близо 10 милиона печалба. Сега тази година ние от този Фрай Медиа ще правим из България отново. Да не привикате ми с България подгласничките да плащат. Ами нещо. Нека да я предупредим от ефира, че ако има парична награда в този конкурс, е уместно тя да бъде декларирана. Обито я надаваме автомобили, тя да се оправя с вас. Данък любовница въведахте. Влизаме малко в по-веселата част. Красимир Стефанов обясни този данък. Кажете ми малко повече за това. Данък любовница. Всъщност, в последните две години започнахме да проверяваме повече физически лица. Така. Има крещящи парадокси в България, нещо, което не е типично на Запад. Прегледахме лизинговите вноски на скъпи вещи. Прегледахме скъпоструващите покупки на българските физически лица. Ние знаем това, защото всяка една покупка в България се регистрира. Uh-huh. Видяхме парадокси на хора, които получават минимална заплата, да речем 250-400 лева, а лизинговите им вноски са за няколко хиляди евро месечно. Очевидно е, че това е парадоксално. Очевидно е, че става дума за кухи доходи. И тези ревизии, ние средногодишно правим по около 4-5 хиляди ревизии на толкова семейства, а всъщност направиха така, че хората вече, преди да си купят следващата луксозна стока, си задават простия въпрос, имам ли официално деклариран доход. В край на краищата 10 на 100 подоходен данък съвсем не е много. И е поносим. Вие ми казвате, че много от тези тузари и баровци са регистрирали любовниците като сътрудници, консултанти и са ми изплащали лизингите и тези скъпи вещи. И това да, а много често тъй наречените баровци всъщност нямат официални доходи. Имат много скъпоструващо имущество. Виждали сме къщи с басейни. Добре, не е ли вашата задача да засечете тази разлика? Ако има къща за 3 милиона, а получава заплата 3 хиляди, очевидно някъде някой лъже. Точно това и правим. Точно това и правим. Ревизията на едно физическо лице започва именно от там. Оценяваме вашето имущество. То очевидно струва много повече, отколкото са официалните ви доходи. Възлагаме ревизия, облагаме разликата и ако разликата е достатъчно голяма, преписката отива в прокуратурата, защото с административни средства борим само част от данъчните проблеми. Да ви попитам. Да, вие нямате разследващи функции. За разлика от американските данъчни и в други държави, където те могат да отидат да разследват, вие нямате това право, нали? Не все още, но политическия разговор започна и нашата увереност е, че 2012 година ще донесе и дознателски права. Вие ми казвате, че ГЕРБ се готви да направи промена в закона и да даде полицейски разследващи функции. Това ли ми казвате? Точно това ви казвам, да. Това е новото, което предвиждате. Да, това е един разговор, който започна на политическо ниво с министър Дянков. Има такова обсъждане и с вицепремиера Цветанов. Защото проблема с данъчните престъпления е много по-дълбок. Той не е само административен. Обществото е и като че ли всички очакват да видят този, който е откраднал. Да получи възмездие. Да получи не само акт, не само да бъде отказано правото му да открадне 200 000 лева ДДС, например, но и да получи справедлива наказателна присъда. Няма ли да има ревност сред полицаите, че взимате техни функции? Това го правят те в момента. Не мисля. И в момента НАП има механизъм за координация с прокуратурата. Данъчните престъпления, изобщо финансовите престъпления са доста сложни. Прокуратурата често се обръща за нас, към нас за помощ. И имаме точно такива координационни центрове, които още в хода на ревизиите обсъждаме един случай и какви наказателни последици има. Един последен въпрос. Може да не е от най-важните ви дейности, но повярвайте ми, вълнува хората. Установихте, че много магазини внасят дрехи за стотинки на смешни цени, ментета, и ги продават като маркови на зашеметяващи цени. Разбира се, всеки може да определя цената си свободно, свободен пазар е. Но няма ли тук лъжа и измамане? Не е ли подведен клиента? Ако съм платил фактура за 5 стотинки, продавам нещо за 500 лева, не е ли ваша работа да го проверите това? И го правим. Първата стъпка беше като свързвайки системите на НАП и митниците. Защото ако един дамски костюм струва 2 лева и 15 стотинки, а в магазина се продава за 300 лева, нашия интерес е и на агенция митници и на НАП е да обложим разликата от 2 лева до 300 лева, която трябва да бъде обложена с ДДС.
Това, което направихме е да получаваме информация в реално време от митническата информационна система. Ние виждаме, че камиона влиза на митница Хикс, обмитява се общата стойност на 5000 лева, всъщност реалната стойност е 1 милион, след което физически следим и контролираме дали някой няма да се изкуши да извърши ДДС измама. Стискаме палци, дано да работите добре, защото това е важно за всички. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването.